Днес ще играем в Нага PvP и в момента с мен е Алана Риукс и има Snake Event, както виждате. На евента. Не мога да кажа тхи на YouTube, защото чата е затворен. Все пак има евент. Няма да спечеля на евента, защото супер много ми лаги. Ето виждате, паднах още в началото. Все пак може и да не играя, не знам. Малко ще... Клипа няма да е много дълъг. Ще отворя честове с този кей. На евента го дадоха. Ако Олнера гледа, честит рожден ден на него, защото той има рожден ден. What the fuck, не мога сега. Значи отиваме да минаваме Снейка. Сами лаги, много. Ще си намаля чънковете на 3, да не ме лага толкова. Така, сега е по-добре. Сега аз идвам. Наставам ли се още? Не, аз сега скачам в Снейка. Ама ще загубя, защото ми лаги. Ама наставам ли? Не, там на Снейка. Да, добре, да не идвам. Разбрах. Не. Да, аз ги видях. Така. Сега ще падна. Гледайте сега как ще фелна. Ето. Много лаг. Да, това е част от евента. Тук аз една пиша. И ето, гледала на Рилкс. Яла тук малко да кажеш хай на YouTube. Ой, че ли си тук? Аз с F5 го минавам. Само, че не знам какво ще направя, човек. С F5 пак лаги като седан с камахла. Да, вижда. Да, ако циганите гледат това клип. Ой, тут! Не чуби. Не, 5. Добре, че даваш време, пич. Пичага такъв. Да, аз направо ще стоя на едно място. Сега, ако гледа клипа, ще го питам на колко година е сега, ако го гледа да каже. Да, сега го гледа. Така. Не, чупи, пич. От нас не дей. Идва. Чупи. Майко. Айде, аз паднах, изгорях. Аз още съм. Да, аз паднах. Човекто тук лайкът... Да, мисля това да е. Това ще е клипа. И... Чао, до нови срещи.